Това ден продължава, уважаеми зрители. Мой гост е главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Здравейте, доцент Кунчев. Радвам се. Здравейте. Да ви видим. Какво се случва на картината епидемиологична? От гледна точка на COVID, положителните тестове, заболеваемостта в момента? Аз бих казал, че сме в един преходен период, в който COVID, след като призвика една, макар и не много интензивна вълна, достигна един връх, позадържа се там седмица-две. Сега почва леко намаление. Това леко, беше много скоро, всъщност. Абсолютно. Това беше през този и миналия месец. Както и очаквахме, тежестта не е тази, която познавахме от пандемията. В болница, дори в най-тежкия период, не бяха повече от 500 настанените за лечение. Сега са под 400. Днес гледах данните, 33 от тях са в интензивни отделения. Разбира се, не го подценявам факта, но няма нищо общо с драматизма на пандемичните 20, 21, 22. Така че се случва това, което очаквахме. Постепенно преминава и започва да прилича на събратята си други респираторни вируси. Същевременно на различни места в света леко започва раздвижване по отношение на грипа. Макар че последната седмица от 38 изследвани проби при нас няма установена положителна за грип, въпреки че са вземани от хора с клиника. По-скоро има все още 8 положителни за COVID от тия 38, но няма грип. Ще се появи, разбира се, първо като отделни случаи, после като малки епидемични взривове в семейства, в колективи и накрая ще започне нормалната епидемия, която се познаваме всяка година, обикновено януари-феврари, достига връх. Това е ситуацията към момента. Ако нещо по-различно се случва, то е, че имаме една доста сериозно разпространение на високопатогенна инфлуенца при птиците. Това е птичия грип, който в този си вид, H5N1, не е толкова опасен за хората. В смисъл, да, в света има 500 случая на хора, които са заразили с него. Ние сме се сблъсквали с H5N1 преди години. Смисъл, да, точно така. То не е нещо ново. Въпросът е, че засегна доста сериозно България. Над 1 000 000 птици вече са унищожени. Някакъв риск съществува само за хората, които са в пряк контакт с тях, а не за... Няма пряк, но вижте, винаги е опасно. Винаги е опасно, когато се циркулират няколко различни щама на една и съща територия. Това дава възможност на вируса при определени условия да стане смесване на гените и възникване на нови щамове, които лесно прескачат видовата бариера. Това вече го гледахме много пъти. Да, ще ви върна след малко на COVID, защото има още няколко неща, които искам да ви попитам, но така и стигнахме до птичия грип. При термичната обработка на месото, дори ако не знаем, че въпросната птица е носител на този вирус, термичната обработка стопира ли опасността за човека? Стопира я, тя и по принцип предаване с хранителни продукти е по-скоро екзотика. Не е невъзможно, но е по-скоро теоретично. Опасността е за тези, които влизат до с птици, отглеждайки ги. Да. Където има разпрашаване, отделяне на пера, на изпражнения, те носят вируса и ние можем да ги погълним и то вдишвайки замърсен прах. Тогава възниква по-скоро опасност. Има лечение за този вирус? Има лечение. Въпросът е, че той все още не преминава масово видовата бариера. Той си е птичи грип. Страшното ще стане, ако се промени така вируса, че да се предава лесно между хората. Добре, връщам ви на COVID-19. Има ли щамове, които са притеснителни и които са под наблюдение и от експерти от Световната здравна организация? Имаше на няколко пъти такива, за които са под изключително внимание. Или достигнахме до момента, в който наистина да третираме COVID като нормално заболяване, без да предизвиква онова, което видяхме през тези две години на пандемия с над 30 000 човека, които си загубиха живота. Точно така. Един среден областен град загуби България по време на тая пандемия. Само че и двата, те не влизат в сблъсък. И двата процеса, които казахте, са верни. Да, има щамове, които Световната здравна организация държи под особено наблюдение. Така, това са така наречените щамове, предизвикащи притеснение, от които очакваме, че могат да намерят потенциал да станат пандемични. Има и такива, които са просто под наблюдение и следим развитието, но за сега няма нещо драматично, различно или поява на някакъв, който е особено тежък, особено притеснителен.
Същевременно, да, особено с промяната, най-сетне ние чакахме 2 месеца и е факт отпадането на COVID от групата на особено опасните инфекции, отпадането на задължителната карантина, която особено тормозиш хората. Само и да кажем, тук тя само избягваха. За контактните или и за болните? Не, и за болните, за болните изолация тя също отпадна, макар че продължаваме да препоръчваме, разбира се, този, който е с някаква клиника, да си стои вкъщи. То първо за него е важно, защото няма да се стигне до осложнения, да не продължи да учи, да работи. Но с оглед картината, но и за другите около това него. Е правилна стъпка, според вас. Абсолютно правилна е. Направиха почти всички страни, даже ние малко закъсняхме. По обективни причини нямаше кой, нямаше парламент, който да промени закона. Но сега е факт, така че ще продължим да работим с COVID, така както работим с всички други респираторни вируси. Сега, още един въпрос за COVID-19 и то е в контекста на медикаментите. Онези нови лекарства, които се появяват периодично, не ваксини, а лекарства. Обещаното още през 2022 година лекарство за домашно лечение на COVID-19, Паксловид, може би ще остане мираж за огромна част от българските пациенти. Това е цитат от една от многото дописки в медиите. Защо мираж всъщност? Защо така си позволяват колегите да го наричат? Цената му в аптеките ще е 2154 лева. Знам, че това не е във вашата юрисдикция, образно казано, като пост, но със сигурност следите тези процеси. Това лекарство, възможно ли е държавата да го предоставя? Всъщност, за кого ще се изписва това лекарство? Вероятно за тези, които имат някакви други хронични заболявания. Защото ако си сравнително здрав човек, би следвало да минеш леко през COVID в момента към днешна дата. В чисто социалистически погледнато е така. Би трябвало да преминеш леко. Но факт, че имаме все пак 300 душа в болници, 33 в интензивни отделения. Факт е, че почти всеки ден, макар и отделни, има по 1-2 смъртни случая. Обикновено при хора с някакви други продължаващи заболявания. Паксловид е едно от лекарствата с доказан ефект върху COVID. Да не кажа едно от много малкото с доказан ефект. И това, че той ще бъде налично в България, е абсолютен плюс. Това, че е много скъпо, е факт. Той е много скъпо в целия свят. Сега, дали би могла да го покрива касата, при какви условия, наистина е въпрос, който не мога да отговоря, не е в моята сфера на действие, но дори да е на свободния пазар, не е плюс е да разполагат хората с него и когато възникне особено тежък случай, той да влиза в действие. Лошото е, че той трябва да се взема в наистина първите 2-3 дни, когато започва заболяването, тогава е най-ефективен. А пък тази цена общо взето предопределя, че хората ще прибягват до нея, когато вече няма накъде и едва ли не е спасителен пояс. Това ограничава много приложението ми. Няма какво да се лъжим. Цена от 2000 лева е непосилна за повечето българи. Но това не значи, че не трябва страната да разполага с този препарат. И аз така приемам, че това е положително явление, че той се появи на нашия пазар. Каква е процедурата това лекарство да бъде част от покритите лекарства от здравната каса? Чисто законодателно имате ли представа? Защото в момента опитвам се да си го представя. Колко време ще отнеме, ако наистина държавата прецени, че може да покрива това лекарство? Разбира се, да се предписва както си му е рада, а не всеки да ходи и да си купува това лекарство. Разбира се, при тази цена така, филтрите ще са много строги за достъп до него. Кой взима това решение? Каква е процедурата? Обикновено, ако има интерес към дадено лекарство, то е взаимен и от професионалисти, от лекарите, които лекуват. Обикновено това са експертните съвети по определена специалност, дали ще е кардиология, случая инфекциозни болести или пък белодробни болести, които най-често лекуват COVID. Тяхно е предложението това да... Към здравната каса. Към здравната каса и е въпрос вече на договаряне, на възможност, на ресурси, на наличие на тия средства, за да се вземе такова решение. Но при всички положения, така както ви чувам да говорите, не е толкова бърз процеса. Не, днес решаваме, прави се предложението и здравната каса. Определено не е бърз, плюс това трябва да се знае къде той ще е наличен, в кои болници, как ще взема решение за неговото ползване. А пак казвам, то е ценен, когато се приложи на ранен етап. Ако чакаме човек да стигне до болница и тогава да се прибягва до него, това не е най-добър вариант. Добре, това са въпроси, които ще отправим и към Здравното министерство, които би следвало да са в течение на една евентуална такава процедура. Изобщо дали има такива намерения, защото може да няма такива намерения, може изобщо да не се води такава дискусия, но тези над 2000 лева безспорно са доста за един пациент и за едно лекарство, което... Не всеки може да си го позволи, това имам предвид. Виктория, Уисконсин и Дарвин, грипните щамове, които се очакват. Връщам ви пак на грипната вълна. Казахте, януари-февруари очаквате пика, традиционно, както всяка година.
Тези три щама, доколко са опасни? Те не са три. Виктория и Уисконсин е едно и също, просто са разновидности на един щам, които се ползват при различната технология за производство на ваксини. Дали е на клетъчни култури или на яйца. Но е един и същи щам, H3N2, H1N1, а другия Дарвин също е. Всъщност, ваксините, които ползваме последните 2-3 години, мисля, са 4 валентни. Те задължително включват 2 А-щама, които най-вероятно, най-често предизвикват пандемията, и за допълнителна сигурност и 2 Б-щама. Там няма щамове, там са на линии Ямагата и Виктория, включени са и двете линии. Така че човека, който си е направил ваксина, да бъде сигурен, че максимално са покрити всички евентуални възможности да се срещне с подобен вирус. Добре, а хората, които не са се вакцинирали? Обикновено това се препоръчва неминуемо за възрастните хора, за хората с придружаващи заболявания. Но всички останали, които те първа ще се сблъскат с грипа, за какво да са подготвени? Обикновено, като чуем грип, си представяме, че нещо така ни удря, че не можем да станем от леглото. Общо взето е така. Разбира се, има случаи в целия спектър. От много лек, караш го на крака 2-3 дни, до изключително тежък, който налага лечение, то интензивно лечение в болница. А средната част обаче, процента на тази средна част, при грипа е по-изместена към тежкото протичане. Остро начало, общо взето на добър фон, веднага разбираме, че сме болни. Главоболие, температура, кашлица, проявят горните дихателни пътища, които после могат да се усложнят с бронхит, с пневмония. Най-често това са усложненията. Когато обаче говорим за ваксина, има нещо много важно. Да, ние определяме особено рискови групи, за които е особено показателно. Но ако трябва да кажем кой да се имунизира срещу грип, аз бих казал всеки, който желая да се предпази. Няма значение възрастта, няма значение пола и професията. Искаш да нямаш проблеми тази година с грипната епидемия, имунизираш се. Как се лекуваме при грипа? С какви медикаменти? Традиционните, като изключим едно-две насочени антивирусни препарата, всички други са подпомагащи. Много малко са препарати, които влияят на самия вирус. Да не кажа, че в България е горе-долу само едно или две. А всички останали са облегчаващи. Дали болката, дали кашлица, дали температурата. Антибиотици? В никакъв случай. Те по никакъв начин не влияят нито на грип, нито на който и да било друг вирус. Добра ли беше стъпката в контекста на антибиотиците да са само през електронна рецепта, от гледна точка на резистентност? Има вече много изследвания и тук за България имам предвид, абсолютно, които показват, че има безразборна употреба на антибиотици. Точно така е, особено след пандемията ние влошихме значително нивото на антибиотична резистентност в България. Бяхме някъде в средата на Европа, сега сме в челните редици поради тая масова употреба и не само в медицината, и в други сектори. Така че ще станат електронни, ще станат. По-скоро е въпрос на технология, така да се изчисти, че да става лесно и да не пречи нито на пациенти, нито на лекар, но не само за антибиотици, за всичко останало определено вървим към електронизация. Това заявяват и от изпълнителната власт, като новостта тук и че хартиените рецепти вероятно ще останат до април. Над 70% от тези електронни рецепти, които са изписани и се изпълняват, уверява здравния министър. Същевременно обаче видяхме какво се случи от двете страни на. Даже те са трите страни. Да, в случая са и три. Като сложим и пациента. Но според вас трябва да се тръгне от някъде и не виждате. По-скоро трябва да се усъвършенства този механизъм, за да отпаднат тези затруднения, с които се сблъскахме, но че определено, и пак казвам, и не само за антибиотици, и за диабетните лекарства, и сега важи, а и за всичко останало. Той, ако ме питате мен за пациента, е много по-лесно да не носи хартиени рецепти, а влизайки в която да е аптека, само с егене, да излезе неговата рецепта и да се изпълни. Това ще минимизира ли проблема и с недостига на лекарства? Знаеме за диабетиците, изчезваха лекарства, инсулин, видове, Озампик също имаше едно лекарство, което пък го ползваха, се оказа за отслабване, и други лекарства. Точно така. Всъщност основната цел на този етап на електронизацията е точно този по-добър контрол, защото няма друг начин да виждаш какво отпуска аптеката, какво има в момента и на кого го е дала. Това дава възможност за тотален контрол и информация къде какво има. Добре, и финален въпрос към вас. Маските. Да носим ли маски? Пак да обобщим и на финала. Януари-февруари, казахте, традиционно се очаква по-високата заболеваемост, пика на грипната епидемия. Дано да няма епидемия, но. Малко вероятно е да няма. А сега колко ще е интензивно, вече е друг въпрос. Ще видим. Маски трябва да носим в лечебни заведения, чакайки пред кабинета на общо практикуващия лекар, защото обикновено поне половината там кихат и кашлят. И най-вече маска трябва да носи
човек с клиника. Този, който има симптоми, този, който кашля и киха, това е най-ефективната мярка. Да помислим и за другия отсреща. А и всеки, който желая, разбира се. Да. Точно. Благодаря ви, доцент Кунчев, за това гостуване. Ще ви очакваме отново. Уважаеми зрители, след малко ще погледнем към Столичния общински съвет, който се събра преди минути за втори опит за избиране на председател на съвета. Не вървят добре нещата, доколкото разбирам, има фал старт, но след малко повече от нашия колега, който следи на терен събитията. Останете с нас.